Здравейте, казвам се Надя Арсова, на 22 години, работя като сервитьорка. Записах се за Мис Елекон, защото мисля, че имам достатъчно гърдичи да спечеля конкурс. Нямам си гадже, защото обичам да съм сама. Мой ден минава, като се будя рано сутрин, отивам на работа, след това се прибирам вкъщи и си почивам. Понякога излизам, но по-редко. Моите мечти? Не знам. Мечти имам цели като цяло, мечти нямам. Наистина много мъже ме пишат, но с времето осъзнах, че 90% от мъжете в България не знаят как да се поискат като цяло. Може да са много секси на визия, с възможности, но като се отвори устата, повечето мъже не знаят какво да кажат, не знаят точно как да се поискат. Грешката на мъжете в днешно време, защото много са директни. Пък ние, жените, не обичаме чак толкова директни неща. Смисъл, и малко се подмазва, и малко обичаме, така да го кажем, жените обичаме да ни баламосват. Смисъл, да, разбира се, че ми харесва мъжете да ми кажат колко съм красива и най-вече по-често чувам колко съм секси, колко съм еротична и също така превезна, колко превезна изглеждам. Оценявам се така, защото не е само изглеждам, но и мога много неща. Повечето мъже, пак казвам, 90% в България не могат да се държат като мъже. Държат като някакви 15 годишни. Пък един мъж, аз не мога да си представя да си на 34-5 години мъж, вече да с възможност да работиш, пък да седиш и да се държиш като някакво лапенце. Трябва да се държиш сериозно, в смисъл да излучваш класа, да имаш тежест. Мога да му дам и хубав секс, мога да му дам и добра домакиня. За мен парите са много важни като цяло. Наистина, парите много ги обичам и са много важни. Много обичам парите. Който ме познава, знае, че аз много обичам парите. Нека да ми пишат мъже с пари. Такива бедни не ги обичам. Мога да се влюбя в беден мъж, обаче ако той да е беден, но в смисъл да има желание за развитие. След време да не е беден. За да съм окей, около 3-4 хиляди лева може да... На мен ми стигат за месец. Бих сложил на първо място парите. Наистина. След това любовта. Да, накрая секс. Парите защо? Защото, пак казвам, колкото и да обичаш и да сте влюбени един в друг, ако нямате възможност да живеете нормално, вие почвате да се карате, почвате да се дразните. Честно казано, аз скъпи подаръци може ли да остане за мен?